Thank you.
машину можно. А, да видим кой че помине, помине, кой не е бъл. Нещо ми стръжка да е. Yeah.
Gle, nazad ne straže, Marle. No, a straže mor. E, mama ti deva, pička da deva. Dobro, kako te mać? Straška, on neće me ne izdao, Marot, straška, gulema Rotsa. Malo, koliko požeti to isem? Ja sam uvijekom nabuo nekada da na lenje znam da pojim se nas plati. E, to je nekoj kad strugotini da... Kad nekoj strugodine da ima potova, da li od disko ti je... Ej, počete, pa ne, to je ne, ama, disko je puknen. Ja? Thank you.
Ajde, straže i u mene, ne mu se sekire, ajde. Gledaj, tu ispadova strugotini, gledaj. Nema, znaš tuga kje je on puknen? Slušaj, kje je puknen? Kje je puknen on? Je malko ispakneno izgleda, znaš. Da. Ajde, ajde, oti, ne možeš ni do Čengina stignem. Колко ме нервира, като стражет Джефани, че ги извада, ей! Цело време ли си? Цело време. То да престражи, да му еба мачта. Да престражи, викам, да не... Я съм ти лютен! Ехе, бълзи! Ай, ай! Цело, бе! Абе, видеха от си за двене, а викам... Да задържам?
Може и от тук да се мушнем ние, ама они не. Имате пато до сгоре. Тук ви е паднал. Имате пато до сгоре. А доле може ли да свърти и да се върна назад? Ти можеш а така тук един круг да направиш. А що там не можеш да се мушнеш? Тежко, но вие можеш. Чека да проверя, чека да проверя, чека. Чека да видя. Чека да видя къпеш. Може. Може, че може да се мушнете, ама он тежко. Имаш ли там пат, еле? А? Ти отдека помина. Не, аз там има пат, ама не може да помина. Много много лошо. Това че ви, ама висло отиде. Та не може ли? Пазете ви со слих. Чекайте ми, да, чекайте. Това зимата ти не може, не може. Не диваме, не диваме. Одо сгоре. Ти ще поминеш, он не може. Он не може. Чекай да тръгна само това е там от трупо. Трупо да тръгна, трупо. Е, мама, трябва да
Той има шанси да се разшири на брус.
Браво. А, много води тук. Много. Малко лево, малко десно. Той го возиме, он е път назаден и е много достанен назад. Да, на тук е. А на тук е много добър. Она горе. Та на там е път така. Инак е широчи долу. И смоки иде, да знаеш. Браво. Имаш ли свирка? Имах. Имам я в гаражата. Искам да я наместа тука. От ти гледам, ти искаш некъде да тицнеш, а не те пуща. Имаше свирка и има я още отпреде. Блендире. Ама не работи. А аз на ретровизора ще те видя. На ретровизорите ще ви видя.
На там и даде, еле?
38 км. Сърцето ми е на аеробик. А? Сърцето ми е на аеробик. 130. Да. От тебе колко е? Много 30. У мен пана на 120, какво залепи хубаво. 118. Като нов съм.
Шум? Гранка, гранка. Команда. Дали, дали, машина. Thank you.